В дните на битки човешкият живот може да бъде погубен за миг, но и за миг добива нови измерения. Има един такъв герой в българската военна история, на когото армията ни дължи много за всеотдайната му служба. На нея той е посветил високия си интелект. Но и историята и литературата са длъжник на този офицер, извършил постъпка достойна за паметници и стихотворения. Алекси Георгиев Попов е роден на 15 август 1870 година в Малко Търново, в семейството на българи католици. Непосредствено след освободителната война към края на 1878, още като невръстно 8-годишно дете, той е изпратен в Одрин, където постъпва в началното отделение на униатската мъжка гимназия. Попов получава безупречно образование. Има предложение да замине за Франция и да учи в който иска университет, включително Сорбоната, но той предпочита да стане български офицер и постъпва във военното училище в София, което завършва с отличие през 1892 година. По време на Балканските войни 1912 и 13 е началник на оперативния отдел при Втора армия. Солидната военна подготовка и особено познаването на чужди езици се оказват много полезни. Той участва в преговори както с съюзниците, така и с противника по най-разнообразни въпроси. От 14 февруари 1914 година е полковник. От 1915 година е началник щаб на 9-та пехотна племенска дивизия. След влизането на България в Първата световна война е командир на 1-ва бригада от 3-та пехотна балканска дивизия. Така постепенно се стига до датата 12 септември 1916 година. Очаквайки логичната офанзива на силите на съглашението на Южния фронт, българското командване праща 5 дружини с 4 артилерийски батареи да заемат връх Каймакчалан в планината Нидже. Там е бригадата на полковник Попов. Започват ужасяващи боеве срещу многократно превъзхождащ противник. Като легенда се пази изключителната постъпка на странджанския герой в момента, когато вече е изгубена всякаква надежда за оцеляване. От 8 000 българи, отбраняващи Каймакчалан, са останали само шепа хора, едва 26 души. Те отдавна са привършили мунициите. Тогава Алекси Попов препасва една ръчна граната и с вик напред на нож повежда останалите живи в контратака. Но никой не го последва. Всички наоколо вече са безжизнени. Тогава той се обръща с команда «Мъртви в атака» и се хвърля към противника. За проявеното мъжество на 1 януари 1918 година Попов е произведен в чин генерал-майор и е награден с орден за храброст. В тази епопея българската армия дава следните жертви. Загинали 1876 войници и 51 офицери, ранени 5941 войници и 126 офицери. Загубите на противниковата страна са в пъти повече. Алекси Попов завършва дните си през 1946 година тихо и скромно в родния си град. Никъде в България няма издигната паметна плоча на един голям, но забравен герой. Спомнихме си за генерал-майор Алекси Попов, един от забравените герои на Първата световна война.